Здравейте, казвам се Андрей Мреницов и днес искам да поговорим за тревожността и за симптоматиката на тревожността през вътрешния диалог, който всъщност оформя тревожността. Тревожността е вътрешно преживяване на човека, което не е обективизирано от външни доказателства, но то много силно и мощно може да събори човека през неговите очаквания, през неговите нагласи и през неговите представи. Тоест, във вътрешния диалог човека може да си изработи една много строга система, в която очаква да му се случи нещо през една мисловна триада, която мисли си, че може би, ами ако, и в нея буквално да катастрофира. Оттам идва един термин, който се нарича катастрофичен начин на мислене. Тоест, човека започва да извършва свръхнаблюдение върху себе си, да контролира всяко една мисъл, като по този начин той вика при себе си и всъщност става тревожен. Има техники, с които това може да се преодолее и когато заповядате при мен, този проблем може да бъде разрешен без взимане на лекарства.